Здравейте! Започва Агрофорум. Много от вас обмислят нови инвестиции в агротехника, още повече, че есенната кампания предстои. Дали чрез инвестиционен проект по програмата за развитие на селските райони или чрез лизингова схема, обновяването на агропарка е необходимо условие за повишаване на конкурентоспособността. Землището на село Горни Дъбник земеделци видяха в действие японски технологии при тракторите и прикачната техника. Идеята е да се запознаят с новите разработки, които ще улеснят дейностите по есенната кампания. Машините, които днес сме изложили на полето, са от петата серия. Това е модела N5. Той е с мощностен диапазон 95 и 114 конски сили, като той е особено подходящ за земеделските стопани, защото влиза с неговите си гуми и джанти в ред, както за пръскане, за сеитба, за окопаване. Също така е особено популярен при животновъдите, защото може с челен товарач да влезе във фермата и да си улеснат работата с самата машина. Следващият показан модел е с мощност 114 конски сили. При него трансмисията е с полуавтоматични скорости, с 3 диапазона по 8 скорости, които се включват в движение под товар. Той е разделен на две категории, като едната категория е 95 и 114 коня и по-голямата категория е от мощностен диапазон 122, 133 и 143 конски сили, като това е най-големия модел от самата серия. Той е подходящ за по-тежките обработки, за оран, за дисковане. Ето го и моделът от най-мощната гама при японските трактори. Може да бъде оборудван с Power Shift трансмисия, с предавки под товар и с KVT Vario трансмисия. Основните предимства е, че е тежък, с голям двигател. Той също е подходящ вече за тежките обработки, защото той е по-тежък от MJ Hicks. Колесната му база е по-голяма, по-тежка, по-мощен е. И е подходящ също така, както казах, за оране и за дисковане, за продълбочаване, за стърнищен култиватор, чизелов тип. Тракторите бяха в комбинация с прикачни машини, подходящи за есенната кампания. Показваме 4 корпусен обръщателен плуг. Особеното при него е, че с ресорна защита вместо болтове, която, както виждаме в тези тежки почвени условия, в момента сработва добре. 3 метра е работната ширина на този стърнищен култиватор. Към него има допълнително една дискова работна секция отпред, чието предназначение е да нарязва растителните остатъци. Работната дълбочина, при която ползваме стърнищните култиватори, е от порядъка на 35-40 см, като идеята тук е да слеземе под плужната пета, която се образува в продължение на оранта последните няколко години. При сеялките единият от представените модели е за сеитба на пролетни култури и рапица. Моделът е оборудван с варио рама, която може да се регулира на междуредие от 45 до 80 см през 5 см. Машината е изцяло електрически задвижвана чрез мотори на всяка една секция, като управлението минава през изобус терминал, изобус навигация или всички системи, които са на пазара и които са изобус. В случая тя също така е оборудвана с торовнасяни 1000 литра и микрогранулатори на всяка една секция. Другата сеялка е само за сеитба на есенници и е с работна ширина 4,5 метра. Капацитетът на резервуара на представената пръскачка е 3200 литра, а штангата 24 метра. Штангата е разделена на 9 секции и след допълнителното оборудване може всяка една 9 секции да изключва при презастъпване. Системата за управление на пръскачката също минава през изобус управление. Повечето земеделци, които присъстваха на демонстрацията, вече работят с такива машини и планират още инвестиции.
В активна подготовка на есенната кампания е земеделецът Георги Таров. Оборудвал е сериозно агропарка си, за да направи както навременно прибиране на пролетните култури, така и да подготви площите си за предстоящата есенна сеитба. Следвайки новите технологии и вземайки иновативни решения, Георги Таров обмисля да инвестира в стърнищен култиватор за минимални почвени обработки. За съвет е извикал специалисти, които да го консултират. Стърнищен култиватор, който ви позволява да слезете и на работни дълбочини по скала 35, неофициално 38, максимум до 40. В момента машината е оборудвана с работни органи за работни дълбочини от 20 до 35 см на дълбочина. Ето как е оборудвана машината. Тънки шила, за да работим на голяма дълбочина. Тук тази машина е оборудвана с този тип работни органи. Другото си оборудване, което се предлага, е познатите ви стърнични култиватори с по-широко централно длето отстрани и две крила от ляво от дясно. В оборудването, което ви казах с крилата, там работната дълбочина е до 15 см. В опция с крила, ако решите да слезете до 20, сваляте крилата. По 20 см сваляме абсолютно всичко тук, широката част, и забиваме длетото. Машината е оборудвана с хидравлична защита от сблъсък, с много сериозно пусково налягане от 380 кг. Това означава, че в момента, в който се активира и се дигне нагоре работния орган, веднага действа на усилие надолу с 380 кг, която да забие мигновено този работен орган надолу в земята. В предната част имаме пак водещо колело, което го ползваме и за регулиране в предната част на машината на работната дълбочина. Карайки назад, до тук е работната площ. Тези колела ги ползваме само единствено за транспорт. От тук нататък имаме дискове, подравняващи дискове. Идеята на този диск е да пусне равномерно почвата към валяка. И познатия на всички от дисковите брани, плътен режеш, притъпваш валяк. Ако погледнете в по-задната част, ще видите, ето тук има няколко точки на самата машина, зад работната секция. Вижте валяка и вижте 4-точковото шарнирно окачване, както и в предната част. Това означава, че машината следва неравностите на терена спрямо точната работна дълбочина, която вие сте задали. Препоръчителната мощност на трактора е 400 конски сили при тези условия на терена. В момента ще я пуснем на работна дълбочина от порядъка на около 25-28 см. И навръщане ще видим как се държи трактора, да свалим още евентуално малко работната дълбочина. Спуснати са му гумите в момента на 1,6 бара. Резултатът е перфектно обработено легло за полагане на семената. През последната година земеделецът е инвестирал в 8-метрова дискова брана и полудиректна мулчираща сеялка. Дисковата брана се отличават с това, че е доста тежка и влиза доста надълбоко в полето, и с едно минаване ние почти успяваме да подготвиме площите за есенниците. Мулчиращата сеялка е изобус съвместима. Оборудвана е със собствен радарен сензор, който следи скоростта. Идеята е да зададе команда в зависимост от наклона на терена и скоростта на движение, за да се запази точността на изсяване. Тя сява много точно, прецизно, също така ни дава възможност за релсова сеитба, и това допринася при нас за по-ефективно земеделие. Пръскането през следващата година е много по-лесно, торенето в релсите е много по-лесно. Имаме доста по-голяма ефективност и по-добри добиви. И в последно време виждаме колко е динамична природата и колко все по-малко време имаме ние да успеем да се свършим работата. Затова на нас ни трябват машини, които да бъдат много бързи, много точни, прецизни, за да можем в прозорица, който имаме, ние да свършим с определените обработки. Техниката се амортизира в годините и тя не може да бъде вечна. Дори и да я поддържаме много добре, всяка година има умора на материала, която вече в един момент определените машини, плугове, дискови брани няма как да бъдат вечни, почват да се късат, проблеми да има. Още повече има вече иновации, които допринасят за по-голяма точност, за по-голяма бързина, и ние щеме, не щеме, трябва да се съобразяваме с това нещо.
Георги Таров е инвестирал и в плуг и 6-метрова дискова брана, австрийско производство. Всяка една нова машина носи добавена стойност на земеделците, коментира специалистът Митко Желясков по време на полева демонстрация в стопанството на Георги Таров, на която бяха показани последните разработки при агротехниката. Митко Желясков очерта световните тенденции на пазара на агротехника и посъветва производителите да не губят време, а да кандидатстват с проекти по програмата за развитие на селските райони. Искам да обърна внимание, че това е ясно за целия бранш. Това важи не само за бранша на производство на селскостопанска техника и за автомобилостроението и за всичко друго, което влага в своя продукт стомана и електроника, т.е. наблюдаваме един възходящ тренд на цените, който до сега не е наблюдаван в поне последните 20 години със сигурност. И от тая гледна точка фермерите, които планират да подновят парка си, е хубаво да вземат колкото се може по-бързо решение, защото във всички случаи това ще бъде много по-добре финансово изгодно, отколкото решат да направят тази стъпка след 3, 4, 5 или 6 месеца. Митко Желясков подкрепи тезата си с факти. Само за изминалата година консумативите в селското стопанство за производството на основните зърнено-житни култури са се увеличили няколко пъти. Годината в метеорологично отношение е много добра, но реколтата и по-високите изкупни цени на продукцията няма да компенсират миналогодишните загуби. Категоричен е специалистът. Завръщане на българските сортове пшеница. През последните години се забелязва тенденция за увеличаване на площите с тях. Все повече фермери, предвид променящия се климат, разчитат на родни семена за посев. Българските сортове пшеница са известни с добрите си хлебопекарни качества и стабилност в добива, коментира доцент Марина Марчева, дългогодишен селекционер и преподавател в катедра растениевъдство в Аграрния университет в Пловдив. Има много хора, които се радват на възможността да отглеждат български сортове, разчитат на тях и от много години ги поддържат в цялата страна, в най-различни условия. Българската селекция има своето място, защото тя дава една сигурност. Гаранция, че независимо от това какви са климатичните фактори, доколко стресови са температурите и валежите за развитието на нашите култури, ще получим стабилен добив. Всеки земеделец се стреми да намери онзи супер продуктивен сорт, който при добри условия да му се отблагодари с рекордни за стопанството добиви. Българската селекция пшеница е изключително надежна, категорична е доцент Марчева. Вярно е, че фермерите поддържат сортова листа с високопродуктивни чуждестранни сортове, но те по нищо не превъзхождат родните. Добиви от порядъка на 1000-1200 кг от декар спокойно и при добра агротехника биха могли да бъдат получени допълни тя. Единственият вариант е да заложим на по-стабилни сортове, които да имат по-малко намаление в добива, по-добро качество, които да бъдат застраховка срещу рисковете на околната среда. Така че предполагам, че за бъдеще ще се насочваме основно към такива по-стабилни, макар и не чак толкова високо продуктивни сортове. Ако един стопанин знае, че може стабилно да произвежда 6-7-800 кг и да разчита на тях, ще бъде много по-спокоен, отколкото да се надява, че ще има уникалните обстоятелства, да има температура, влага в момента, в който му е необходимо и да успее да ожене без никакъв проблем, без вятър, без градушка, без наводнения и да изкара евентуално 1000 и няколко килограма. Тоест мисля, че фермерите постепенно ще се насочат към това да изкарват високи, но стабилни добиви. Доцент Марчева даде няколко препоръки за добър посевен материал. Много добре би било, ако нашите фермери свикнат да залагат не само на името на сорта, но и на добрите семена. Да си купуват проверени като произход, като качество, като автентичност, семена от даден сорт. Защото много пъти фермерите си мислят, че си купуват висока генерация, качествени семена,
без каквито и да било документи за това. Много добре би било самите селекционери или сами производители да имат информация какви площи са засяти с техните сортове. Също така да знаем каква част от нашата територия е заета с хлебна пшеница, колко фуражна пшеница произвеждаме, да имаме възможност да диференцираме и сортовете, и районите. Но всичко това изисква една малко по-специална организация на национално ниво. Това няма как да бъде направено от отделен фермер или сдружение. Тук се иска добрата воля на държавните институции да бъде изградена такава система за информация най-малкото, не толкова за контрол, по-скоро като информационна система. В много страни този въпрос е организиран по много хубав начин, така че всеки семе производител с собствен код за достъп може да провери сортовете, за които притежава авторски права, до каква степен са разпространени, кои хора, на какви площи отглеждат различните генерации, сертифицирани първо, второ, може би и трето размножение. Тоест, селекционера може да проследи само тези сортове, за които има авторски права, без да се намесва в това какви са взаимоотношенията на сортовете и стопаните с останалите селекционери или семепроизводители. В някои страни на държавно ниво се организира регионално изпитване, коментари по отношение на адаптивност, устойчивост, качество, продуктивност. Цялата вегетация се коментира от специалисти, широк кръг специалисти, учени и практици. Подобна прекрасна организация има в Англия. Много ми харесва начинът, по който е структурирано, защото фермерите могат да се ориентират в зависимост от собствените си нужди. В зависимост от спецификите на техният район, могат да видят изпълнението в реално време на различните сортове. Изборът на качествени семена всъщност помага на фермера да заложи много по-гарниран, здрав, едновременно развиващ се хомогенен посев, в който всички растения имат едни и същи потребности, едно и също развитие, една и съща реакция към различни стресови фактори. Фермера може да разчита на определени генетични заложби, когато започне своята дейност с посевен материал с определени качества. Според доцент Марчева, всичко това би било прекрасно, ако бъде допълнително стимулирано от държавата. Когато се получават субсидии, прекрасно би било те да бъдат на основата на това, че фермера е заложил сертифицирани семена от избран от него сорт. Няма никакво значение кой е сорта. Преди семепроизводството се е стимулирало под формата на безплатни апробации на семепроизводствените стопанства. Пазарът на торове в България е пряко свързан с ценовите тенденции на световните пазари. През последната една година има драстично увеличение на суровините. Два пъти се е повишила цената на електроенергията, на два пъти на природния газ – основна суровина за производството на азотни торове. Цените на природния газ на световните пазари са във възходящ тренд. През последните няколко месеца има свръхпотребление, насочено най-вече за Китай и Япония и в същото време недостиг в Европа. В България за радост няма недостиг, но има пряко отражение върху цените, коментира изпълнителният директор на едно от предприятията за производство на торове у нас. Мога да кажа, че Европа се направи един капан. Спирайки Северен поток 2 в момента, цените стигнаха до изключително високи цени, високи нива на природната газ, именно поради европейската политика. Искам да подчертая, че високите цени на торовете на европейските пазари, в частност на българския, не са поради българското правителство, а са най-вече поради европейското законодателство. Всъщност тук е момента да се подчертая, че позеленяването е нещо много хубаво, но позеленяване без пряката намеса от страна на Европейския съюз няма как да се случи. Като казвам пряка намеса, имам предвид първоначално финансиране на капиталовите разходи за инсталациите, които в последствие да произвеждат продукти на значително по-добри цени от сегашните, които имаме на пазара. Миналото страната ни е била един от основните износители на азотни торове за Русия. С налагането на ограничения от страна на Европа, голяма част от пазара е загубен.
там загуби и българската икономика, загуби и българското земеделие. Затова казвам, че е въпрос на европейска политика. Това, което обаче със сигурност наблюдаваме, е екстремното повишаване на цените, особено на азотните торове. И ние по-скоро сме готови да спреме производството на торове за определен период от време, докато цените се нормализират. Защото напълно ни е ясно, че няма как човек да плаща 1500 тона за мап или дъб, или да плаща 1000 лева за урея или така наречения карбамид. Това са прекалено високи цени, които, за съжаление, българското земеделие не може да понесе. В същото време цените на зърнените култури стремглаво вървят нагоре. Не прилагали в определени количества определени торове, то няма как да очаква определени добиви. Това, което по-скоро ние виждаме и това, което се очакване на земеделските производители, че те ще ограничат торовнасенето през предстояща есенна кампания, оттам съответно ще бъдат и добивите по-ниски, но със сигурност пък това ще се отрази през следващата година на цената на зърнените култури в България, която би трябвало да е по-висока. Българският производител на минерални торове работи в съответствие с зелените амбиции на Европейския съюз, каза още Стефан Димитров. Ние имаме едно от възможно най-добрите и най-чисти производства, отговарящи на европейското законодателство и в рамките на наличните добри технологии, които съществуват. Нашия продукт, можем да кажем, че е един от чистите продукти, тъй като ни използваме като суровина, основна единствена суровина, природна газ, природната газ, все пак вие знаете, че ако мога да кажа така, това е въздух, който след преработката си не нанася вреда върху почвата. В никакъв случай не може да кажем, че имаме емисии над нормите. Напротив, повечето от вашите зрители, които са виждали и са минавали покрай Димитровград, виждате ни помини. Това са така наречените водни пари, тъй като ние имаме големи топлинни процеси, както при повечето от топлоелектрическите централи, така и при нас във въздуха или в атмосферата се отделя голямо количество пара, без примеси. Corteva AgriScience предлага хибриди маслодайна рапица по всички технологии. По Clearfield технология за чисти полета и рекордни добиви. Pioneer Maximus – ниско стъблени, устойчиви на полягане. Високо стъблени, ненадминати по маслено съдържание. Иновация от Corteva – за първи път хибрид с толерантност на склеротиния. Рапиците на Pioneer ще ви донесат високи добиви и печалба. Ново решение за успешна есенна кампания. Уникален гранулиран тор за бързо подхранване на земеделските култури вече е на българския пазар. Какво е новото? Добив Плюс е с високо съдържание на амониев азот с продължително действие. Висока разтворимост на фосфора до 90% за по-добро подхранване на културите във всякакви видове почва. Допълнително обогатен с сяра за по-добро освояване на азота и микроелементите. И още висока разтворимост на гранулите. Възможност за равномерно разпределение без отделяне на прах. Добив Плюс за богата коренова система, по-добро вкореняване и развитие на културите. Търсете Добив Плюс при вашия регионален представител на Булагро АД. Ако се нуждаете от плуг за безпроблемна работа, независимо от почвените условия, и искате да инвестирате в здравина и висока производителност, потърсете дилерите на Кубота България. Направете избор от богатата гама на весни и полунавесни плугове Кубота от 3 до 6 корпуса, с болтова или нон-стоп защита, с различни видове от метателни дъски, с разстояние между телата от 100 см за безпроблемна работа, дори и при голям обем растителни остатъци без задръстване. Патентованата система Variomat гарантира минимално теглително усилие и по-малко износване на целия плуг. Кубота – японско качество, европейски стандарти. Почвата е вашият най-ценен ресурс. Как да го опазите, като същевременно спестявате разходи и получавате добри добиви? В тази трудна задача отговорът е един –
Направете дългосрочна инвестиция в сеялките за директна сейдба Waving серия GD. Защо те са бестселър сред всички директни no-till сеялки на пазара, го определят земеделците, закупили Waving GD. Геометрията на двойния диск оформя прореза под 45 градуса, като разрязва растителния остатък, без да го вкарва в прореза, и така се избягва ефекта на фибата, при който семето загнива, ако се смеси с растителния остатък и тура. Благодарение на ъгловия прорез успява да се постигне абсолютно ниво на нулево почвено обезпокояване. Сеялката позволява използване до 5 вида фракции – семена, сух и течен тор. Waving серия GD – вашият работещ избор за директна сеялка. Машина създадена от земеделци за земеделци. Търсете от фирма VVI. Преди есената сеитба, помислете за бъдещото развитие на вашите посеви. Искате ли младите растения да се развиват по-здрави и по-силни, да преодоляват по-лесно стресовите ситуации на полето? Решението е третирането на семената с хранителни елементи. Total Care на Лебозол ускорява поникването, подпомага равния и бърз старт, осигурява балансирано хранене в началните фази на развитие, подобрява устойчивостта на неблагоприятни агрометеорологични условия. Научете повече от експерта при храненето на растенията Лебозол България. Раломекс АД, град Завет. Традиции и иновативен подход при производството на богата гама почвообработващи машини за модерно земеделие. Плугове от 3 до 10 корпусни с висок просвет под рамата, позволяващи висока скорост на работа. Новият 5-корпусен обръщателен плуг е с нов механизъм на обръщателното колело, с нови конзоли на плужните тела и ново поколение крепежни елементи. Стърнишният култиватор на Раломекс е с множество подобрения, с компактна рама и с 3 вида работни зони за самостоятелна и комбинирана работа. Раломекс произвежда здрави и надежни дискови брани, предлага модели с нон-стоп защита. Машините на Раломекс АД – по-голяма надежност и по-висока производителност. 2 години гаранция. Раломекс – 45 години отдаденост на българското земеделие. Благодаря ви, че гледахте Агрофорум. Бъдете здрави!